Да, голям. Дима. На някаква баба да си майка ти. Компанията до сега върви много добре, доста хора се включват, всеки, който идва и е разбрал или не е разбрал, взима по нещо и дарява за хората. Има много хора, които специално дойдоха, за да пазаруват и да се присъединят към цялата кауза. Както можете да видите, вече е минал само половината ден, но има доста събрани продукти. Мисля, че ако продължава в същия дух, до края на деня може да съберем продукти за повече от 50 човека, да не казвам голяма дума, но има определено, има надежда и съм много щастлива за това, че всички хора от град Гоце Делчев и така нататък се включват и наистина са за едно такова нещо. И това е наистина кара всеки един човек да се почувства и така малко по-добре и мисля, че ще има успех тази кампания. Какво ви потикна да направите тази кампания? Ами, потикнаме това, че на национално ниво има организирана такава, но се замислих до каква степен то ще стигне до тук, до нашия град, до нашия край, защото във всеки един град, във всяко едно село има и наистина такива хора, които имат нужда от помощ. И затова аз просто така идеята ми дойде, ударяме по главата в петък. И реших, че трябва да го направя колкото мога, с каквото мога да организирам и да, така, да се опитам да го направя, нали, да има повече реклама и да може всеки един от нашия град да разбере с това нещо и да се включи. Защото в крайна сметка всеки един човек понякога има нужда от помощ. Не дай си Боже и ние един ден да сме на тяхното място, защото това са хора, които си са семички, живеят с по 100-130 лева на месец. И ако не друго, ако не може да им променим живота като цяло, то поне за един ден да ги накараме да се усмихнат и да се почувстват обгрижени. Приветствам кампанията на Мария Чикърдъкова. Тая кампания обхваща целия град и даже на национално ниво. Ние тук като граждани на Гоце Делчев сме съпричастни с проблемите и социалния статус на хората. Нека всички хора, които имат нужда от тая помощ, да им се помогне по един топъл обяд. А другото нещо, което искам да кажа, искам да помоля още повече хора да се включат, за да могат да бъдем всички съпричастни и успех на кампанията.